Здравейте, днес ще ви покажа как да си инсталирате Cape Mod, ако не знаете какво е това. Това е на метал за вашето Minecraft човече. И изглежда много яко. Ще може да си изберете какъвто искате дизайн. Сега, отидете в линка в дескрипцията и ще отидете в този сайт. След като отидете тук, се регистрирайте, ако вече нямате тук акаунт. След това, като сте се регистрирали, така трябва да ви пише логин на седи кой си. После кликате тук върху заглавието. Download now. И гледате за най-новата версия, с която сте вие. За мен е 1.5.2. Така че аз вече съм си го свалил. Сваляте си го и получавате Minecraft Capes. Това. Отивате в процент appdata процент .minecraft bin Minecraft. Отваряте го с WinRAR или с 7zip, зависи какво имате. Като го отворите, тук трябва, ако за първи път си слагате някакъв мод, не сте слагали примерно to many items или нещо от сорта, тук ще имате едно meta-in в главни букви, десен бутон и delete files и ви го изтрива. След това отивате в вашия WinRAR файл. Така. На кейповете. Копирате ги и ги слагате в архива. Така. Сега ще видим дали имаме Cape Mod. Дано. Но първо трябва пак да се върнем в този сайт и натискаме отдолу My Cape. Или да. Аз съм с този Cape, Save Opinion, Option D. И сега се логаутвате и сте готови. Влизате в Minecraft. Малко бавно ми се реща. Така. Отиваме в нашия world. И оп! Имаме Cape! Така, вече като сте си го инсталирали и други играчи като са си го инсталирали, и вие виждате техните и те вашите. Така че ако примерно някой си е сложил скин на Skydance Minecraft, Captain Sparkles и нещо подобно, Ant Venom, не знам дали той имаше. Отзад ще имат, мисля, че Skydance Minecraft има същия кейп. На мен този ми харесва, Golden Pickaxe Minecon. И така, те си имат кейпове, но не си ги виждат. Трябва да се инсталират мода, за да виждат кейпа. Задължително. И ако искате да си го махнете, така нещо ви пречи, натискате опции, Multiplayer Settings, Show Cape Off. Трябва да ви е било на. И сега нямате кейп. Но аз обичам да имам кейп. Имам и Too Many Items. После ще ви покажа и това как да си го инсталирате. Така че си връщаме кейпа. Така. Благодаря ви за гледане на моя Cape Mod ревю и как да си го сложите. Чао от мен. Ще се видим отново по-късно. Чао.